хора, ще играя с тъп герой на Liga Mobile, защото Mobile Legends, защото с такъв тъп герой ме пусна, че излязох от играта и така ще играя с един мой приятел, който се казва Ройке. И той играе с меч, не знам защо той не е лефтвал, но играе с... Мисля, че сега ще играя Шели, как беше? Но тази дори не знам правя, защото ще избира и това нещо. За го така. И го я. Да, я стрелям поне нещо. Не бива за нещо. Сега ще намаля, защото в болница. Знаете, това е сега съм почестен, като ако дойде следното, ще спа на пауза. Няма да за жалост. Ще бъде от така станете. Не. Я ще да помогна по... Захелвах се. Фак. Защо да стреля колата по него? What the fuck? Чаката е. Взял да стоим. Бива. Ти какво прави? Са от най-яките. Май се хилвам. Колко атаки за хил имам? Вече около 10. Не, около 30 точно. Вече много яко. Кой ви убите яко да... Това е ясно. Да, си има всички около мен. Басякото. Мача може право да издърпне. Ауа. Ще победа. Да, браво. Не, пичо сте го. Бегай. Не. Ройке, погиби. О, Ники. Пичо, какво правиш? Бягай се, Ник. Ник, бягай. Добра. Да се боря за стрели. Аз се хелдим. Не съм подходен за геймър за това. Трябва да се те случи. С ръкава, да. Да няма с ръкава. Не. Това се прави дабълкил. Късно чака. Доставчика. Ой, айде, се забида. Поне се би достойно. Да и хелни. Ще се виша хелни. Бай, кола. 150 парчи, до яко. Сега ще почуша ги хелни. Опа, напишу. Пак съм. Никито. Его, де, бе. Ай, ще хелда. Само защото съм грязал. Не, бе, Ник. Давай, страшен си. Бегай, Ники, бягай. Не, пак ли да килдаха Ники. Скоро беше килдат. Няма ги трепетея. Виках, че е дълбо.
Деха кил да иде. Бягай са. Джудже. Страшно. Дали бах да одещо? Яко. Не, пич. Добре. Стига да също си обрахти. Добре. Ето, давай, Ники. Биваше да е. Ай, много. Добре, не може да играе. И ти не уби. Тя е някаква си. Май го хелнах. Аз съм много да се използвам минута. Не ми е чудно как го прави. Ти бил нейния от Басякия. Не, много як. Не знам да се избра моя герой. Аз ръкам, че Ники ще умре. Ники. Съм твой пазител. Хелнахта. Добре да не съм. Ради хелнахта. Ники, аз ще спаси живота и да изложа отново. Представете спасявам като винаги. Не, отново. Не ми се спасяваш. Този бяга Ники за живота си. Аз ще умра заради него. Ники, Телема. Николайски, де. Само защото нещо. Ще спрати, ще напълня. Ще пускаме интересните моменти. Да, хора, това мисля, че е интересен момент. Минаха само 2 минути. Всъщност и толкова няма, вижте отгоре времето. Да. Сега ще разберете колко време минаха. Кога? Те ме килят като луди. Но, магията на Майк Скефи. Не по него да е пак. Его пича от Корея. Къде е Пич? Ей да Пич. Къде си Пич? Айде горила ли коси? Направи нещо за мен. Убий го, ако може. Бягай са, Ники, айде, Дики, той си ти до нищо. Браво на тебе, някой си. Браво, Ники, нищо не правиш. Къде си? Я колко има този слабак? Един. Същия като мене, но е по-слаб. Има 4 механяра някакъв си. Много. Добре, че има чува. Също сме. Май не. Яко е. Нека ви си измина за теб, за твоя живот, за твоята душа и сърце. Ще убия трикла, нека му всяко той убил тригла. Ще се фъкна в добрата. Не е убил никой. Давай, Ники. Но няма да успееш да успеш да направиш нещо. Ако беше догонил. Его е. Давай, Ники, не се предавай, Ники. Убили го, бе? Да, браво. Не се нафъква здравата. Да се прави да бият така. Я ще се фъка на футбол. Not a queen. Not queen dance. Борят се са живи, бе. Боже и гроб. Това е най-бързата игра, хора. Много бързо става това. Фъкаха ме доста. Bitches. Not in аз съм на питата. Браво на мен. Голям пръсъм.
Oh yeah. Und mach den Chest. Alter. Guck. Ich checke. Mit was bedeutet das Clippy? Ciao.